Лятото, аз да ви разкажа, седях на едно кафе във Враца с приятели и текат най-различни интересни реклами по телевизията. И там има една интересна за... Аз такива бабо сандвичи не ям между две филии резенче салами. Там накрая аз обичам между два салама тъничка филия. И един възраст... един възрастен човек леко попинал. Гледа и вика, оно детето не е виновно, че го карат такова малото глад. Между два салама на маки ти на работа. И същия този старец, той вече беше вкарал конкретика, както лекарите го наричат, беше в затруднено общо положение. И върви тенис турнир. И там, нали, тенисистките първо застават така за посрещат сервиза. Той вика, видиш ли я та? Аз така като по-млад си държах дедовия. Служете червена точка. Да. Еми аз сценария беше друг. Това ако беше баба ми жива, ще каже, а мамо. Сега, Краси, искаш ли да прочетеш, това е реална обява в Фейсбук за продажба на кола. Искаш ли да прочетеш? Прочети си я ти. Що си е твой? Вие тръгнахте отзад напред, трябва да почнем напред. Отзад напред, ние тук имаме. Айде се пазарете! Айде, че имам да направя едно визуално. А направи ти визуалното, по-шаше. Не, няма 11 часа. Добре. Ами чуй това пред. Това беше за след обява. Истинска обява за продажба на кола във Фейсбук. Не знам дали мислиш, че имаме снимки. Има на снимките, да. Чета я. Обява, продава се Пасат. Пасата, железо, много здрав, стрегната и върви на пусняк, скоби много бърз. Всичко е оплатено изрядно. Колата е внесена от Германия, скоби Чамбазина ми е приятел и не ме прецак, като ми я докара преди две години, разбирайте, има само един ключ. Ходова час и двигател, тире напуканка. Нема хлопа, нема тропа и дрънчи. В скоби веднъж забравих дрънкалка на детето в багажника и две седмици отих като оборно, докато разбера какво дрънчи. Така. Има леки забележки по купето, скоби. Вижда се на снимките, на живо не е толкова зле. Интериора, запазен единствено забележки с износената пицерия на предна десна седалка. В скоби. Турил съм кълъвки на всички седалки и за невиди. И панела до шофьора за стъклата. В скоби. Отчупено е ушенце и се вади. Абе, аз го отчупих, защото сменях блока на стъклата и по погрешка го свалях с този крак. Това реално бяло. Разхода на дълъг път с климатроник е 5 литра на 100 км. В скоби, виж на снимката, си минати километри и стрелката за гориво тире не лъжа. Колата е с чисто нов акумулатор, в скоби гаранция, остава 2 години. Сменено масло, филтри, в скоби въздушен маслен гориво, този на купето и климатроника е напълнен. В скоби. Дуа като изцеврел тромпетист на циганска сватба. Всичко е бомба. В скоби не бой се, нема да гръмне. Музиката е с оригинална говорител, сиди това голяма газария, защото за плашка съм изкарал кабел от жабката, а тя е хладилна от мута на Добърковица, бира от литъра и прави на лед. Какво съм сменил и ремонтирал? Обявявам на место. Колата върви с летни зимни гуми, летни джанти, резервна гума, инструменти, триъгълна атечка, прогласител, стикер на задната врата, ще го оставя, защото с него ползвате 10% от стъпка от рибарския магазин Силвани. Горе в Живовския квартал, срещу увите блокчета, там имат най-добрата захранка за риба. Нататък, флашка с чалга или микс по ваш избор. Детското столче и детските сенечи с мачето не се продават, детето си ги обича. Тире, за 100 лева ги има същите у магазин. Добре, стига толкова. Чакай. Снимките са от морето и от планината, защото обичам да оде на двете места, а пасата като усети, че излаза от Монтана и дига 200. Тире, повече от 180 не съм дигал честно. Даже, докато правих снимките на морето, полицая, дето ми писа акта за паркиране на кея до плажуващето и ми предложи 3600 лева за колата, аз му казах да се такова удупе и ми написа втори акт за обидена длъжност на лице. На кое се радвате сега? Не, това е истинска обява, не е измислено. Това е обява във Фейсбук за продажба на кола. Човек от Монтана. И пише обява на длъжностно лице, което в скоби не ви касае. Не ви касае, това е във връзка с това, ако искате да се пазарите за цената. Абсолютно.